Амелия ще ви покажа какво имам на всичките принцеси и Барби. Ето. Една кучика, вътре с лището на Ана и Елза. Има и парфюмна снежанка. Да. Гланс. На принцеси. Да. Пръстен на принцеси. Още един пръстен на принцеса. На Елза. И на още един на София. И да, ще видите и Барби. Ето тук принцеси. Там Барби, принцеса. Олаф, ние с братовчетка ми и сестра ми имаме същия. И да, там са още принцеси, тук и там още една Барби. Тук кухнята ми е на Барби. И да, кухнята ми пак. Нещо. На принцеса. Дете аз се изрязах. Да, аз се изрязах. И да. Да. И ние с сестра ми. Ох, аз само и викам сестра. И обръча. На Елза, както виждате. Да, Яна. И една канта на... де падна една шапка. Но няма нищо. Може да се сакче. И чао клипа. Това беше клипа.